Окей, хора, здравейте, аз съм Farshark HD и днес играя Minecraft Pocket Edition. В нашия survival поиграх малко сам, за което съжалявам. Трябваше малко да поиграя. Не съм читвал. Така, намерих малко Iron. И сега ще поиграя малко. Може би утре ще снимам с PG Astron отново. И на PlayStation може да снимам утре. И казвам ви, утре, понеже 24-ти, баба ми и дядо ми ще ми подарят FIFA 16 за по случай Коледа. И ще си имаме на нея. Но за PlayStation 3. И ще си имаме на нея. На Ultimate Team, но може би по-късен етап. А може би няма, ще видя. И така. Добре, сега приключваме с миньорството. Добре. Приключваме с миньорството. Отиваме до къщата и да видим дали е станал ден. Да ходим за храна. Да ходим за храна. Имаше един скелет на едната врата. И затова съм запечатал. Както знаете, имаме 3... всъщност... Слагам айрона. Сега още е нощ. Там видяхме крипър. Така. Съжалявам, ако чуете някакви звуци. Добре, като сега правим на гост, играта ще се улесни доста по-бързо, така че бързо правим ножиците. Сега нямам дърво, което е лошо. Така излизаме. И веднага ни атакуват. Бебе зомби! О, добре. Ще я мората влезе. Добре, поне се нахраних. Да, има още едно зомби. Ти ще ни държи. Аха. Без диска ще да... Добре, само навън, нали? Да ти... Добре, там има. Добре, там има. Добре. Холд, супер, вече имаме броня. Добре, вече имаме малко броня. Добре, тук е ужас. Holy shit. Ти не гориш ли, бе?
И така, тук става гадно. Убиеме овца, кравата. И се отрових. Какъв късмет. Да. Там не искам да отивам. Ще направим адската пътя, но... Добре. И продължаваме да търсим храна. Сега, след като се регенерейтнахме напълно, яйце, супер. Няма да им помогна много, но... Все пак. Охо. Здравей, господин Паяк. Надявах се да ме пуснеш пажи, но щом си толкова лош. Още една крава. Това бе крава. Този не гледа лошо. И онзи другия. Така че си измитаме крушите. Обираме крушите по-скоро. Добре, защо тук толкова трудно се намира храна? А толкова лесно се намират идиоти. Извинете, че видих, но... Супер. Зомби ли е това? Кокошка. Ще убия тази кокошка. Там въпреки е доста далеч. Но... И прасета. Супер. Отивам директно за тях. Yes, прасета. 3 прасета. И кокошки. Ето още... Добре, вече имаме храна. За малко време. Така. Покачваме се. И да убием тези кокошки. Ако успеем да ги ударим. Те са на един удар. Добре. Много гладнях. Няма да тичам, за да пазам за храната. И отново казвам, че може би ще снимам на FIFA 16. Но може би
много малко вероятно, защото не знам програма за снимане на PlayStation, което е изключително трудност и т.е. не мога да снимам с проблема. Трябва да снимам от телефона, което някои хора го възприемат като пълна тъпотия. И имах един коментар за снимане на Hexit, което ще го направя. Но по-нататък. Така. Един двоен чест. Тук ги оставяме за сега. Така, това го взимам. Така. Въобще не сложих храната да се пече. След малко ще слагам край на този епизод. Така. И може би ще... Тази поредица не знам колко ще е дълга. Малко. Скоро, при още няколко абоната може би, ще направя клип на разходка из световете ми, в който клип ще покажа всичките си светове от тук. Този не ми харесва как не гледа. Така, започваме да става бърза битка. И така, мисля да приключим този клип. Така барикадираме. Барикадата ни е готова и... Добре. Това бях аз, Фаршарк. Вие бяхте моите зрители. Абонирайте се, харесвайте и коментирайте. И чао!